Това е моделът Терминатор, който е с фиксиран грунт баланс и с ръчен грунт баланс. Функция двутонално разделяне на металите и 28 см антена. Апаратът е комплектован с 1000 мА акумулаторна батерия, която издържа около ден и половина на непрекъсната работа. Има индикация Low BAT, бутон ръчен грунт баланс и автоматичен грунт баланс. Имаме две монети, едната е феро, а другата е от цветен метал, които са с еднакъв диаметър. Поставяме ги монетите на земята. Ставя първо ферото. След това поставяме монетата от цветен метал. Взимаме детектора, включваме го. В момента е на 2 тона за дискриминация. Виждаме, че не се влияе от... Тук има някакъв предмет. Не се влияе от земята. Минаваме над ферото. Това е монетата, която е от черен метал. Така, това е тухла римска керамика, която виждаме, че не я индицира детектора. Поставяме върху монетата от черен метал. Индикира като черен метал. Ставяме тухлата върху монетата от цветен метал. И дава индикация за цветен метал. Ето е черния метал. Ето, показваме, че на друго място няма никаква индикация на метал. И съответно керамиката няма индикация на метал. Това е.